За войната в Близкият изток ще разговаряме. В студиото е колегата журналист от вестник Сега, Светослав Терзиев. Добро утро. Добро утро. Господин Терзиев, ООН е предупреди, риска от избухване на Близкия изток е напълно реален. Така ли ще стане? Ще изгори всичко там? Снощи имаше заседание, снощи българско време, в Съвета за сигурност на ООН извънредно. И споровете бяха много остри. Защото ставаше дума за две инициативи. Едната беше инициатива на Бразилия, която в момента е председател ротационен на Съвета за сигурност. Другата беше по инициатива всъщност на Русия и на Обединените арабски емирства по повод инцидента в болницата, трагедията в болницата в Газа. И двете дадоха възможност за дебати един след друг. За какво всъщност се очерта? По бразилската инициатива, която по принцип беше много добра, тя не мина обаче, не можа да се приеме резолюция, защото Съединените щати наложиха вето. А те наложиха вето само по една причина. Че в нея нямаше записано поне едно изречение, че Израел има право да се защитава. Тоест, всъщност, стана обект на нападение, на терористично нападение и всички го видяхме това нещо. И това трябваше да се отбележи, че той има право да се защитава, защото иначе ще излезе, че се е случила някаква хуманитарна трагедия, едва ли не поради природни причини. Но не е така. Тероризмът е бедствие, с което трябва всички да се борят. Не само засегнатата държава, но и другите. Затова не мина тази резолюция. Иначе беше подкрепена масово от 15 членове на Съвета за сигурност. 12 я подкрепиха, само двама въздържаха. Стана ли вече ясно кой стои зад атаката на болницата в Газа? Но от дебата нищо не се разбра за болницата в Газа. Защото бяха представени доказателства и от Израел също. Той беше обект на много остри критики от страна на арабските държави. Цял фронт се образува срещу него, който дори заобикаляше въпроса за тероризма и поставяше въпроса за създаване на палестинска държава, който е общ въпрос и общ проблем за Близкия изток от десетилетия. А кой конкретно е извършил това нападение, не се разбра. В смисъл, не може сега да се каже категорично. Израел казва, не бяхме ние. Те извършват по-добре премерени удари, точни. И най-важното, вижда се, когато има бомбардировка, последиците от бомбардировка са различни. Болницата не е отдалена от авиобомба. Тя е пострадала по друг начин. По-скоро от пожар, който е предизвикан, както казват, може би и това да е вярното, израелците, от дефектна ракета на една организация Ислямски джихад, която е базирана също в Газа. Но случилото се с болницата може ли да взриви мюсюлманския свят? Той се взриви. Първо, той се сплоти. Сплоти се зад принципната идея, че трябва да се подкрепят палестинците, защото имат неотменими права. И второ, не само в дебатите в Световната организация, въобще по света има едно нарастване на вълнението, на напрежението сред мюсюлманските общности. Те вече не търсят кой е причинителя, те виждат само жертвата. Жертвата са палестинци. И за тях това е достатъчно. Кой е отсреща? Еми отсреща Израел. Ерго, Израел е виновен. Но случаят е друг. Точно, конкретно за този случай. И зато и опасенията са, че могат дори такива самостоятелни по своя инициатива, не веднъж се е случвало, лица, неравновесени или пък уравновесени, но надъхани с омраза, да предизвикат големи проблеми в други държави, които как не са мюсюлмански. Както случаите в Европа, в Франция, в Германия. Именно, докъде в Белгия. Докъде може обаче да стигне това? В Белгия? Там има големи мюсюлмански общности. Ами това е голямата тревога и зато и бяха обявени извънредни мерки и в Франция, и в Белгия, и в други държави, повишена бдителност, защото тези хора, те са си като всички останали. Никой не смята, че те могат да причинят нещо. Но в един момент те се активизират и могат да направят голяма беля, жертвайки и себе си. Защото в крайна сметка те рискуват и себе си. Но как да спреш една такава вълна? Просто трябва едно разумно поведение. И зато и препоръката и на Европейския съюз, и на Съединените щати към Израел е вие имате право да се защитите. Това е терористично нападение. Но в същото време мирното население
не може да става жертва на конфликт. То трябва именно, да се пази. Това е големия въпрос, господин Терзиев. В този опит на самозащита от страна на Израел не се ли радикализира повече другата страна? Тъй като терористите са избрали тактиката да се крият сред гражданското население, те не могат да бъдат издирани по друг начин, освен да се влезе на терен. Това е много тази трудно, сухопътна операция, която Израел все още не прави. Той не я прави, именно заради огромните рискове, които съществуват. Това е гъсто, най-гъсто населеният район на света. И естествено, той трябва първо да помисли какви други последици може да има. Защото няма смисъл да се убият 10 души, да загинат 10 души, за да бъде ликвидиран един терорист. Не може. А според вас, как ще приключи това? Ще приключи ли в скоро време? Не, няма как да приключи, защото наистина основният въпрос, който подклажда напрежението в Близкия изток, палестинският въпрос, не е решен. Той няма да се реши сега с преследването на една терористична организация. Въпросът е да не се активизират други. Например, Хизбула в Ливан. Хизбула е на крачка от намеса, подбуждан от Иран, защото това е организация шиитска, която се подбужда от Иран. Иран има интерес да подклажда напрежението в Близкия изток, защото всъщност неговият режим съществува от това. Той не се подчинява на международни правила, той е много близко до поведението на... Освен Хизбула. Освен Хизбула, в околните държави имаше една склонност за помирение с Израел. Най-напред, разбира се, то започва с Египет, с Йордания имаше добри отношения, а после и с държавите от Персийския залив започнаха тези процеси. Но всичко спря. Всичко спря именно заради това напрежение. Фактически Хамас постигна целта си да спре мирния процес на помиряване на арабите с Израел. И новата война ли ще продължи дълго? Ние не знам дали ще се разгори точно като война или ще бъде антитерористична операция. Израел обяви, че това е война. Война с тероризма. Но спомняме си, че същото обявиха и Съединените щати след 11 септември. Сега се правят сравнения. Така ли иначе? Дълго ли ще продължи? Или не виждате още край на това напрежение? Според мен конфликтът с библейски пропорции може да трае много дълго. Защото той съществува, неговите исторически основания са много стари. Той не е конфликта след Втората световна война, след създаването на държавата Израел. Това е търсенето на място по слънцето на един народ, който преди близо 2000 години е изгонен от там. И той е страдал много. И затова сега по някакъв начин той се връща, еврейския народ. И когато си търси мястото там, той е заето. Това е големият проблем. Мястото е заето. И въпросът е как да съжителстват тези, които вече са заели мястото, и уния, които смятат, нали, с своите библейски исторически основания, че това е всъщност тяхното родно място. Как да ги събереш? Няма да се реши бързо този конфликт, но въпросът е да не се допускат такива ексцеси, от които да страдат много хора. И не само в Близки изток, въобще. Защото този конфликт може да взриви отношенията между държавите в по-широк план. И това е голямата тревога. Това трябва да се пресече на време. Много ви благодаря за този анализ. Журналистът Светослав Терзиев от Вестник сега.